Това видео достига безплатно до вас благодарение на нашата общност от дарители. Включи се и ти в Patreon. Средата на 8 век България навлиза в тежка криза, преодоляна при управлението на Кардам към края на века. Последните години от живота на владетеля не са добре документирани. Името му спира да се среща в изворите след 796 година, което води до извода, че именно тогава среща смъртта си. Какво се случва непосредствено след нея, също обаче е неизвестно. Знаем, че в началото на 9 век на власт е вече Крум. Но дали той застава на престола още през 796 година, през 803 година или в друг момент, няма как да бъде изяснено с абсолютна точност. Липсата на каквито и да е сведения за ранните години на Крум води до развитието на различни хипотези относно неговия происход. Едни го смятат за син на Кардам, други свързват потеклото му с това на панонските българи, установили се при Кубер в днешните македонски земи, докато за трети той е представител на влиятелен буилски род. Независимо кое от изборените е вярно, той изглежда Крум успява да утвърди властта си без съществени затруднения. Именно това му позволява да насочи поглед отвъд държавните граници и още с първия си добре документиран ход да демонстрира огромния размах на своята политика. В края на 8 век, началото на 9, след поредица от военни походи, Карл Велики разгромява някога мощните авари и превзема западната част от техния хаганат. Това разкрива пред Крум възможността през 805 година окончателно да унищожи държавата им, завладявайки нейните източни територии. По този начин към България са присъединени обширни земи, богати са залежите си на каменна сол и желязна руда. Не е ясно дали аварите са покорени със силата на оръжието или, както смятат някои, доброволно се подчиняват на Крум. От посоченото в легендарния разказ, поместен в лексикона Суда, научаваме, че разговорите с пленените авари предизвикват силно впечатление у владетеля. Там четем следното. Крум запитал пленниците авари: «От какво мислите, че загина вашият предводител и целият ви народ?» А те отговорили: «Понеже взаимните клевети се умножиха и погубиха по-смелите и по-умните. И още, понеже насилниците и крадците станаха съюзници на съдиите. Също така и пиянството. Тъй като виното се увеличаваше, всички станаха пияници. Освен това, подкупничеството също и търговията. Защото всички станаха търговци и се мамеха помежду си. И от това произлезе нашата гибел». Според разказа, именно тези сведения подтикват Крум да свика българите на Народен събор, на който издава специални закони, целящи да предпазят България от участта с полетяла аварите. В единственият ни извор за случилото се, въпросният лексикон Суда, те са предадени така: «Ако някой обвини други го, да не бъде слушан преди да бъде вързан и разпитан. И ако се окаже, че той клевети и лъже, да бъде убит. Не се позволява да се дава храна на онзи, който краде. Или ако някой би се осмелил да направи това, имотите му да бъдат отнети. Заповядал също да се струшават краката на крадците и всички лузя да се изкоренят. На всеки, който проси, да не се дава малко, но да бъде достатъчно задоволен, за да не изпадне пак в нужда. Или пък, който не постъпи така, ще му бъдат отнети имотите». Липсата на други източници за Крумовите закони и същността на лексикона Суда карат редица историци да се съмняват в истинността на посочената информация. Въпреки това, съществува огромна вероятност тя да почива на реални исторически събития, макар и примесени с легендарното. Все пак, трябва да се посочи, че по всяка вероятност това не са първите писани закони на българите, а по-скоро допълнения към вече съществуващи такива. Правя това съвсем кратко прекъсване на иначе завладяващия исторически разказ, за да се обърна към вас от името на екипа на Българска история. Вярвам, че щом сте стигнали до този момент, сте съпричастни с мисията ни да разказваме за родното минало по един достъпен и лесен за усвояване начин, като се стремим винаги това да бъде и на световно ниво. Ако смятате, че това, което правим, е необходимо, може да ни подкрепите в Patreon.
А ето и малко повече подробности как тези видеа стават факт. Публикуването на ежемесечно съдържание в канала ни е работа, в която са впрегнати усилията на много хора. Сценарист, редактор, аниматор, монтажист, диктор. Техният труд само за едно публикувано видео се равнява на над 300 часа. Така, например, за създаването на 20-минутна анимация е нужна направата на десетки карти на Европа и Балканите от различни периоди, множество портрети на исторически личности, подробен анализ на извори и планове за военни действия, сцени и икони, а сумарният обем в различните композиции може да набъбне до няколко стотин слоя. В много от епизодите ни също така включваме сцени и възстановки на ключови моменти. Освен визуално, екипът ни старае всяко видео да бъде добре озвучено, което изисква миксирането на подходяща музика, звуци и ефекти. Вашата подкрепа в Patreon ще ни позволи да ви предоставим още по-качествен продукт, който да достига до стотици хиляди българи както у нас, така и в чужбина. Повече информация ще откриете в описанието под видеото, а сега спокойно може да се върнем към историческия разказ, така че ви пожелавам приятно гледане. Огромното териториално разширение на България съвпада с началните години от управлението на Никифор I Геник в Византия. Императорът, заемащ преди възкачането си позицията на финансов министър, успява с редица реформи да укрепи военната мощ и икономиката на страната. Тези негови постижения обаче са осъществени с цената на увеличена данъчна тежест и в комбинация с спорната му църковна политика го правят непопулярен сред румейското общество. Въпреки това, наред с мерките във вътрешността на страната, той проявява завидна активност и във външно-политически план. За да укрепи слабата византийска власт в граничните с България области, Никифор предприема насилствено разселване на тамошното население, за сметка на което настанява нови заселници от Мала Азия. Поставени в подчинено положение са и голяма част от славянските племена, създаващи главоболия на империята в Пелопонес. По посока на арабите, Никифор търпи на успех. Но той не довежда до по-сериозни последици за Византия, тъй като мирен договор слага край на войната. От 809 година халифатът пък е разкъсван от вътрешни междуособици, които освобождават империята от тегнещата арабска заплаха и развързват ръцете на Никифор за решителни действия срещу България. Първият му ход, задаващия се конфликт, е предприет още през 807 година. Тогава той се отправя на военен поход по посока на българските предели, но разкриването на подготвен преврат срещу него в Константинопол го принуждава да се завърне в столицата си. Отговорът на Крум не закъснява. През 808 година той нахлува по долината на река Струма и край Сяр разбива румейски отряд, пренасящ заплатите на войската. В български ръце попада значителната сума от 1100 литри злато, но това е само началото на техните действия. На следващата 809 година Крум напада стратегически важната Сердика и не след дълго я превзема. Теофан Изповедник ни представя действията му след овладяването на града като изключително жестоки. Според него, българският владетел избива 6000 души от гарнизона, след което нарежда част от крепостните стени да се сринат и се оттегля. След отдръпването на Крум, в Сердика пристига Никифор и собственоръчно наказва оцелелите византийци поради невъзможността да защитят града. Стореното от императора допълнително настройва войската и народа срещу него и през същата 809 година Крум повторно се появява пред Сердика и този път я овладява трайно. Наред с огромния успех, все по-отчетлива става тенденцията част от румеите доброволно да преминават на българска страна. Някои от тях се издигат до високи позиции в държавата, какъвто е случаят с Константин Пацик, женен за сестрата на Крум. Показателен в това отношение е и опитният конструктор на обсадни машини, Евматий, решил да се постави под справедливата власт на Кана именно във връзка с стореното от Никифор през 809 година. Загубата на Сердика е сериозен удар за Византия. Градът се явява последна преграда пред българската експанзия на югозапад, където все още живеят наследниците на Кубер. За да се противопостави на подобни действия, Никифор прибягва към подготовката на мащабен поход срещу българите, който да изпълни заветната цел на поколения императори за унищожаването на България. За целта през 811 година е събрана огромна войска, начело на която застава самият Никифор. Уверен в задаващия се успех,
Той води със себе си своя син Ставракий и знатните младежи, които да станат свидетели на славния триумф. Редом с войската в похода се включват и доброволци от бедното румейско население, въоръжени кой с каквото намери в търсене на плячка от българските земи. Не е ясно дали походът изненадва Крум, но първото действие на Канът е след достигането на румеите до Маркели да потърси мира. Увереният в надмощието си Никифор отхвърля предложението и продължава своите действия. Според най-разпространената версия за последващите събития, Крум прави опит да се противопостави на румеите първо при преминаването им през старопланинските проходи, а в последствие някъде между планината и Плиска. И в двата случая българите са разбити, което кара Крум да вземе на пръв поглед немислимо решение. Той изоставя столицата и се оттегля, за да съхрани оцелелите си мъже. А в същото време се свързва с славяни и авари, призовавайки ги срещу заплащане за решителен отпор на румеите. Никифор влиза без отпор в Плиска, уверен в това, че цяла България е покорена. В рамките на няколко дена той извършва изключителни жестокости срещу завареното в града население. Позволява на войската да разграби каквото може, да празнува с завареното в града вино и едва след това опожарява столицата и потегля обратно към пределите на своята държава. Най-неочаквано, малко преди да напусне Плиска, до Никифор достига ново българско пратеничество за мир. Думите на Крум, предадени от византийските хронисти. Ето, ти победи. И тъй, вземи каквото ти е угодно и си иди в мир. Обаче са приети с насмешка и предложението е отхвърлено. Така планът на Крум за разгром на румеите влиза в изпълнение. Решен да не остави и един от тях да се измъкне, българският владетел нарежда да се изградят дървени прегради в старопланинските проходи. Същевременно, войската му е попълнена от повиканите по-рано славяни и авари, а въоръжени по мъжки са дори жените. Решаващото сражение се състои на 26 юли 811 година във Върбишкия проход. Там хората на Крум устройват засада на румеите и започва жестока сеч. Паникьосани, византийците правят опит да се изтеглят, но са блокирани от предварително изградените високи дървени стени. Мнозина се изкачват на тях и се прехвърлят на отсрещната страна, но при скока от голямата височина чупят краката си, забучват се на забитите колове в рува или изгарят в запалените огньове. Приклещена от всякъде, бляскавата войска на Никифор е избита почти до последния човек. В хода на сражението смъртта си среща и самият император, като според Теофан изповедник, след паметната победа, Крум заповядва да направят чаша от отсечената му глава. Победата при Върбишкия проход води до рязка промяна в съотношението на силите. Византия изпада в тежко положение, а на власт се възкачва синът на Никифор, Ставракий, сам тежко ранен в сражението. Без надежда да се възстанови напълно, той обмисля да предостави властта на друг. Но събитията го изпреварват и на 2 октомври 811 година, след преврат, неговият приближен Михаил I Рангаве сяда на престола. Безсилен Ставракий се оттегля в манастир, където съвсем скоро умира. Новият император е изправен пред трудната задача да стабилизира държавата след катастрофата при Върбишкия проход. А наред с опасността от българите, напредъкът на Карл Велики в Италия също създава опасения в Константинопол. И тъй като империята се нуждае от всичките си сили, за да се справи с заплахата от Крум, Михаил I се решава на отстъпки спрямо франките, приемани до неотдавна като немислими. През 812 година в Айхен византийски пратеници приветстват Карл Велики като император. Макар те да не признават титлата му император на римляните, с действията си нанасят сериозен удар на съществуващия политически ред, според който в християнския свят може да има само една империя – тази на Византия. Според някои, стореното от тях е стъпка към желанието на Михаил I да се привлекат франките за общ удар срещу България. В същото време, вместо да се втурне в прибързано настъпление, Крум използва моментът, за да консолидира силите си и да започне възстановяването на разрушенията в Плиска.
Едва през следващата, 812 година, необходимите приготовления са завършени и българите атакуват. Без да срещат съществена съпротива, те превземат редица градове в Тракия, като отново впечатление прави, че Крум търси мира. За пореден път обаче той получава отказ и враждебните действия продължават. Покорени са важните крайморски градове Месемврия и Девелт, на което Михаил Рангаве може да отговори едва през 813 година. През пролетта той събира внушителна по размер войска, като прехвърля части от Мала Азия и се насочва към Тракия. В началото на месец юни Крум потегля към неприятеля, установявайки се край Версиникия. По време на неговото пристигане византийците се намират в недалечния Адрианопол. В техния лагер настъпват разногласия по отношение на стратегията в предстоящия сблъсък. Част от военачалниците настояват за незабавно нападение, докато съветниците на императора го убеждават в нуждата от по-изчаквателна позиция. В крайна сметка надделяват първите и се стига до решение за атака. На 22 юни 813 година, в близост до Версиникия, двете войски се срещат. На първо време византийците имат лек превес, но част от силите им отказват да влязат в боя, което довежда до същински хаос, прераснал в безредно отстъпление. Случилото се до такава степен изненадва Крум, че той не бърза да се втурне в преследване на врага, опасявайки се от предварително подготвена засада. След като се убеждава, че бягството на румеите е истинско, той настъпва след тях и им нанася огромни загуби. Обозът е превзет, а императорът с мъка се спасява. Загубата при Версиникия окончателно срива авторитета на Михаил I Рангаве и, подобно на поражението при Върбишкия проход, довежда до нова смяна във властта. На престола се възкачва до тогавашния стратег на тема Анатоликон – Лъв Пети. В същото време българското настъпление продължава и не след дълго Крум е пред самите порти на Константинопол. Византийските автори разказват, че край тях той извършва редица езически обреди, но вместо да предприеме атака над града, изявява желание да се сключи мир. За разлика от предходните пъти, сега Лъв Пети се съгласява на преговори. Като място за срещата на двамата владетели е определен брегът между църквата на светите безсребърници и влахернските врата. Българите трябва да дойдат невъоръжени, а византийците и самият император да се присъединят към тях, пристигайки на лодка от към морето. Според договорката, придружен от Константин Пацик и сина му и още двама българи, Крум се отправя към уреченото място. Всичко върви по план и в далечината канат съзира пристигането на лодката, в която се очаква да е императорът. Вместо него, пръв на брега обаче слиза друг. Византиецът се обръща в страни от българите и като сваля шапката от главата си и я размахва във въздуха. Едва сега става ясно, че Лъв Пети предварително е наредил в околните постройки да се укрият въоръжени мъже. Коварната засада заварва Крум неподготвен. Румейски стрелци изкачат из небиделица и правят опит да убият кана. Заплащайки с живота си, верните му хора успяват да се противопоставят на враговете и да му осигурят нужното време да скочи на коня си и да се оттегли. От многото изстреляни срещу него, една стрела все пак пронизва крака на владетеля, а Константин Пацик и синът му са пленени. Разгневен от византийското вероломство, Крум безжалостно опустошава околностите на Константинопол и цяла Тракия, преселвайки огромна част от местното население в България. Брат му, оставен по-рано да обсажда Адрианопол, пък успява да превземе града. Впечатление в действията на българския владетел прави желанието му не просто да руши всичко по пътя си, а да запази някои от забележителните произведения на византийската архитектура и изкуство. С окото на добър познавач, той дава нареждане избрани мраморни статуи и колони да бъдат съхранени и отнесени в Плиска. Освен да красят столицата, за да увековечи споменът за военните успехи и покорените градове, канат нарежда имената на селищата да се издълбаят в колоните. По всяка вероятност, те са поставени така, че да оформят триумфална алея в града или са заемали други видни места в него.
военните успехи на Крум вървят ръка за ръка и със съществено изменение в структурата на властта. Наследената още от времето на Стара Велика България федерализация постепенно отстъпва място на силната централна власт. Свидетелство за предприетите мерки е текстът на така наречения хамбърлийски надпис. От него научаваме, че новозавладените земи в Източна Тракия са поставени под властта на управители, подчинени на Кана, Кафхана или Ичиргубуила. Впечатление прави, че в структурите на властта видна роля играят и християни, по всяка вероятност от местното население. Това отново идва да покаже доверието и уважението, с което Крум се ползва, не само сред българите, и желанието дори на византийци доброволно да му служат. Събитията от 813 година окончателно убеждават Крум, че мирът с Византия е немислим. За него става ясно, че изходът от конфликта лежи в унищожението на една от двете държави. Въпреки военното си превъзходство, българите обаче се сблъскват с пречката, която възпира всеки желаещ да подчини империята. Нейната непревземаема столица – Константинопол. За да се справи с защитните й съоръжения, през зимните месеци на 814 година, Крум усилено се готви за предстоящата атака. Във войската са привлечени славяни и авари, а също така се строи многобройна обсадна техника, която трябва да бъде превозена с 5000 коли, теглени от 10 000 вола. И докато всички очакват момента да се отправят към Константинопол, на 13 април 814 година Канът най-неочаквано умира, по всяка вероятност от разрив на сърцето. Като съдим по достигналите до нас известия за делата на Крум, ние можем да възстановим образа на една разсъдлива, уважавана и справедлива личност, за което свидетелства и обстоятелството, че на него се подчиняват не само българи, но и авари, славяни, а също така немалък брой румеи. Канът остава в българската история като един от най-забележителните владетели. Той е известен като реформатор, законодател и отличен воин. В един от най-критичните за страната моменти, дори да губи столицата си, Крум нито за момент не се предава и извежда България до някои от нейните най-славни успехи. Основата, която той полага, се превръща в един от основните фактори в следващите векове държавата да се превърне в една от най-значимите сили в цяла Европа, а династията му да властва над нея до самия залез на Първото българско царство.